понеже вие или някой от вас като медии отбелязвате поредната изцепка на този екземпляр, който в момента е вицепремиер, показвам ви вестник Стандарт. След третата ракия държавата не се оправя, в която той по неговия си безскрупулен крачмарско-алкохолен начин казва, че не той като управленец и като вице-премьер е виновен за неспазването на, за несправянето с управлението на държавата, а хората, българския народ, видите ли, сяда на маса и само пие ракия и затова държавата не се оправя. Ние обаче не считаме, че българския народ е виновен. Да, той си има своята вина, че е изпратил такива като Каракачанов в парламента и в управлението, но в крайна сметка не управлява българския народ, а управляват такива като него, които са изпратени да управляват. Така че очакваме вице-премиера, най-малкото което е, ясно е, че той няма да си подаря оставка с каквото и да направи. Най-накрая ще бъде изгонен, но той няма да си подаря оставка, дори и сред какъвто и гаф, и за султанките, и за самолетите, и за хеликоптера, падналия хеликоптер, и за орден Стара планина. Сега виждате обида в целия български народ за едва ли не за алкохолизъм. Този човек явно, че няма граници на неговите възможности, очакваме от него какво ли не. Призоваваме и коалиционните му партньори. Волен Сидеров, виждаме, че днеска иска оставката на Валери Симеонов. Аз считам, че и двамата вице-премиери трябва да си ходят максимално бързо, защото излагат не само себе си, тъй като си пият ракията, някъде може да се излагат, но излагат и българския народ, така че правителството максимално бързо трябва да се изчисти от тези хора и най-вече, пак казвам, този екземпляр Красимир Каракачанов. Както забелязвате, ние от Воля сме единствените, които, както обещахме, изпазваме обещанията, осветяваме всички негативни неща, които се случват в управлението на държавата и въобще в живота в България. Считаме, че от това, което виждаме в разговорите и с хората в обиколките в страната, че те са изключително доволни, че има поне една парламентарна група, която свободно може да каже какво мисли по различни теми и да изкаже свободно нещата, които всички си ги мислят, но им е трудно да ги оповестят. Ще продължаваме да осветяваме неизпълнените обещания на всички, които предизборно са лъгали на килограм, защото живота си върви, идват следващите избори и хората наистина трябва така хубаво да огледат кого са пратили в парламента и да вземат съответните решения за корекция.